Здравейте хора, аз съм Алекс. Днес няма да продължим с това. Аз ще играем Springtrap. Springtrap игра. Аз малко я почъках. И доколкото разбрах, хора, Springtrap е ето тук, а пък това като светне в червено, трябва да го цъкнем. Те трябва да ги зареждаме. А тук идват какви не чудовища. Така че да се захващаме за работа. Аз първо знам, че мога да си направя първото спокойно, но то не е чак толкова спокойно. Тук. Сега ще ви покажа. Добре. Springtrap, къде си? Още няма никой. Това е добро да се знае, че още няма никой. Сега ще ви покажа той как идва. Още го няма. Някой път може да дойде и там. Защото вратите ни не работят да се затварят, а като светнем, то ще маха. Ето така. Ето, видяхте ли? Винаги правим и другата нота. Чухте ли го? Не, тук значи от тази страна. Ето бе! Този мога ще се мафам. Няма мафам с толкова лесно. Спринг губчо. Ако поседа тук и се крия. Тун-тун-тун-китара. Дрясти батка. Интересно ми е да видя как онзи тъпия сте ме търси. Springtrap, къде си? Springtrap, къде си? Springtrap, къде си? Къде си? Springtrap? Как ма набери, бе, Букук? Как ма намери с този Букук пустиняк мангал, бе? Да ти го лутне, слон ти го лутне, да ти го лутне, некоя. Добре. Идва. Така че сме в другата игра. Втора част на тази игра, така че защото тук сто видяхме, че в Springtrap не ме бива. И аз малко почъках и стигнах до трета вече. А следата също е трудно. И те почват да идват към 12, а то сега е 12. Ето! Добре, една котка трябва да е тук. Много мастра. Как на много места. Чакаме една минутка. Чакаме. Тъпата сахта. Днеска да я тъпата сахта тама. Тия са ми тук дойде на.
Майко, виждате ли колко е трудно? Аз Blink Cup е много по-страшно, защото Фоксито ти скача. Ей там, натица, като в онази игра с тросните, ама на тъниче той ти скача направо. Хайде, това да го изслушаме. Една минутка. Едно. Чакаме 20 секунди. До 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Чакай, аз как да видя сактата, като там има някакви чудовищни седмици там, аз как да ти видя малумната сакта, ти видя сактата, ти видя, ей! Човек, хора, който мине тази игра, направо е велик. Защото аз това не мога да го мина. Това е прекалено трудно за мен. А видяхме в началото как се бях изпласил от едната пакотка. Да вижте таймера тук. Като стане може би 12 или 10, да приключваме видеото. Защо се... Мишка? Нема мишка. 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 I think that's all you have to know, so I don't think I'll be recording any more of these tapes. Good luck. Не можеш да получи номера. Бокук. Добре, но то с 12 часа не е минало. Вече сме 1 часа. Видяхте ли гоня? Ей, мишка! Какво? Какво е това на екрана ми, бе? Мишка! Гадна мишка. Какво? Хора, вие виждате ли тези неща? Мишка! Мишка! Гадна мишка! Ти я ставиш да падат. Сега и то! Не може ли пукнат тебе? Сега подлогата! Тапа тука!
Мишка, тук ли си? По-добре да не се подиграваме с него. То снима ли сама не? Дун-ду-дун, китара, дун-ду-дун, китара. 3 часа е. Още 3 часа ми остават. И ще мина и трета вече. И после има четвърта и пета. Нека видя шахтата, като ми е там 50 бедера. Бяхме до 3 часа. Учерахме само до 3, защото не можахме повече. Бяхме само до 3, бяхме само до 3. Ето така се случва, като правим глупости. И там хора можем да намерим още един фанав спокойно. Хора, има двойката, ама аз не знам как се играе. Затова няма да играм никога двойката. Васко, забата! На китаната! Вау! Това сме я играли. Хора! Това ще го играем следващия път, нали знаете? Бай, Томас. Everything, my everything, everything, by coming in my... А видяхте колко се бях изплашил. Един път май се бях изплашил. Не помня. Ама това си беше наистина страшно. Оставя от тях ми пъкват. Добре, хора. Нека да си погледна сахтата. През това време някой да влезне. Ами това няма значение. Или съм убият от шахтата, или от градата. Поне да беше за скопче да... Като го цътнеш, то да ти дадат вратата за 20 секунди поне. Да мога си видя сахтата. И за 10 поне. Да мога си видя сахтата. Ясно, ако искаш. Защото вече не може така. Какво ще искаш стимана, бе? Глата ли искаш стимана, бе? Ако сака стимана, и глата стимана. Китара. Хора, предположете какво да махнем. Особено ще махнем това. Та маймуна. Теб. Цялото нищалк. Листата приложение ми не трябвате. Вени, имам играта на Теодора. Виж. Опа. Springtrap просто ще го стилим. Чао, Springtrap. Геймбан. Финбан, Пингбан, Кигин. Финбан. Хари Потър, намерих Хари Потър. Добре, аз намерих. Вей, помниш ли тази игра с тебе, как я бехме играли? Мен, помниш ли тази игра? Тази хора
Хари фото, забива се. Направо ти маха се каската, то забива страшно. То те връща назад в... Сама не ти дава абсолютно нищо правиш там. Това не е втората. Ще се видим след малко в следващото видео. Защото, както знаете, аз не разделявам феновете. Някой път качвам по 2 видеа на ден. По 2. Майко! Аз съм, че сега ще видеото, бе. Ей, хора! Чао!